месеца работа на обекта през лятото е, че гробница няма и че най-голямата могила на Балканския полуостров Малтепе е изкуствено изграден насип, като на върха се извисява култов храм. Междувременно преди старта на проучванията тази година трябваше да се извърши и укрепване на разрушените от дъждовете участъци от кулата, чиято конструкция е била компрометирана още през 16 век, а от набезите на иманяри. Сега градежът вече е засипан и тепърва ще се обсъжда как да бъде възстановен и експониран храмовия комплекс. И тъй като в социалните мрежи се появиха коментари за ефективността на разкопките, Кремена Данева потърси за повече подробности относно разкритията на обекта директорът на Регионалния археологически музей Костадин Кисьов. С доцент Кисьов разговаряме край последния огромен изкоп от северната страна на могилата. Южната, където миналата година се виждаше част от монументалната структура на подобяваща кула, е вече засипана. Как е действала екипа и какви са заключенията? Това съоръжение представлява един подземен фундамент, чиято цел е била да държи да изведе на голяма височина една постройка, изградена с колонада, така наречената едикова или храмова постройка. И поради тази причина, края на годината, започнаме да засипваме южната стена. Но тъй като в края на годината нямаме вече време и средства, оставихме за тази година засипването, но преждевременно в феврари се срути част от фасадния слой и по-голямо разрушение имаше горе в югоизточния ъгъл на най-горната част на структурата, поради факта, че вътре е издълбано иманяри. И тази година всъщност ние възстановихме градежа на 5 метра от върха, и паралелно с това насипахме и могилния насип. И на практика се убедихме, това беше много интересно, че както в миналото установихме, че е издигана структурата, чрез изграждане на 1 метър и насипване с пръст, ние сега като почнем да възстановяваме градежа, се оказа, че няма начин да стане това без веднага след като изградиш 2 метра суха зидария, трябва да насипиш могилния насип, за да мога да го държи. Тоест ние направихме това, което в миналото са направили и древните строители. В началото имах предложение от различни такива инстанции да махна целия насип и да покажем тази структура, наречена кула тогава, да търчи в полето като атракция. Това не е лошо, хубаво е, обаче тогава това им обясних, че ако тя не е здрава, а то се оказа, че вътрешността въобще не е здрава, т.е. ние имаме градеж отвънка с хоросан, обаче вътре цялата е на суха зидария, там няма спойка. И ако няма насипа, който на практика се явява техническо съоръжение, тя ще рухне. Как рухват хипотезите, че Малтепе е гробница? Аз споменах, че има аномалии, които се надяваме, че евентуално тези аномалии може да свържени с гробница, която да е вътре в могилата. Но за съжалението, вижда се тук, нищо няма открито, а в южната част аномалията се оказа една къща. Останки от жилище, което е 3 век след Христа, но то много по-късно. И там най-интересната находка ще я спомена, защото това е един хромел, който намериме в жилището за стриване на жито, но този хромел е изработен от капител. Тоест, 3 век вече това горе, което е било храма, е бил ликвидиран и те се използва като строителен материал, архитектурни части от храма. И още от категорично установеното при разкопките. Цялата периферия в кръг е получена. Ние открихме 5 капитела, 2 фрагмента от барабани до колони и 30 квадрови блока. Всичко това е било горе. Те са били част от 5-стъпален мраморен постамент, който е стоял на фундамента и над него е била изградена храмова постройка, чиято височина, като изчисляваме диаметър на колоните и на капителите, е била около 4 метра. Това, което за сега остава неизвестно. Ние на този етап не можем да кажем храмовата постройка горе, дали в нея е имало погребение, т.е. дали там е бил саркофаг и е погребан някой, който на практика поръчал изграждането на този монумент, или пък имало статуя на божество. Аз много се надявам да намерим някакви останки, да речем, от статуя или от някаква друга култова фигура, но за съжаление нямаме. И аз се надявам все пак сега, след като предстои втората част на археологическото изследване, т.е. проучване на всички писмени документи и сведения от латинските и от гръцките историци, евентуално да намерим някаква информация, която да ни насочи и да споменава по какъв повод издигнат такъв монумент, защото това е в територията на Филипопол. Неговото издигане е свързано с римския път и при всички случаи това е извършено под егидата и с съгласието на императора, който тогава управлявал. Но на този етап ние не можем конкретно да свържим с някоя историческа личност целият този процес на строителство. Могилата да се превърне в музей на открито, за такова бъдеще на обекта ще настояват археолозите. След края на техните проучвания е ред на инженерите и архитектите да преценят как това да се случи.
Според доцент Кисьов, единият вариант е да бъде свален насипът от северната страна на Малтепе, така че да се види фундаментът, върху който е стоял и храмът. Туристическа атракция може да бъде, според него, и 40-метровият иманярски тунел в основата, който е запазен напълно. За мен най-добре ще бъде да се обяви международен конкурс по отношение на социализацията и експонирането на този паметник. И да участват хора, които имат богат опит в експонирането на такива мащабни паметници, защото, пак казвам, това е оригинална структура, която е запазена на 17 метра и до сега не е намиран такъв монумент, върху който да има и храмова постройка. На ход с администрацията на община Марица, която стана инициатор на начинанието преди 3 години, и Министерството на културата. За Хоризонт от Пловдив, Кремена Данева.